има откъде да кара, по пътя по-добре. Пай се да не те сгази. Няма ли да го командаш, защото той не вижда? А, Как да не вижда? малък е той. Нищо не вижда в катак. Ето на и нас сме така. Къде си бе? Вика на езерство с рибките. Какво езерство с рибките? Ми там, докарала една нива тук и нивата е тук някъде. Идват тук, идват и коля са. Тук си идваме редовно, ама тук погоре никой не беше едно време преди вие първите гласа качиха един много голям кеп. Минавали от много време. Ама едно време нямаше и той качил нивата и Преди нивата 5 въздух. години тук е почна. Доста години говоря. Той ще горе долу 4-5 години как го дрепва. Не с така.